Вие сте с Hotspot. Как се казвате, момичета? Гергана. Надежда. Коя песен си избрахте? Ами, избрахме си на Поли Генова Солени дни. Солени дни на Поли Генова. Чудесно. Бяха ли солени твоите дни досега? Ми не бяха, ама ще бъдат. Така ли, кога? Еми, този месец към края. Чудесно, твоите? Ами, аз така се надявам да се съберем с компанията и да станат доста солени тези дни. Така, пожелавам ви го добре. Мишто, кога ще поздравите тази песен? Ми... Компанията. Компанията, да. И... Нашите приятелки, Кари, Дима, Фани, цялата... Ей, там от друга страна. И сестра ми, която е в Америка, се надявам да го види това.